с машини ги дигат. Едното е счупено, двете са здрави. И сега вадим заключение, че там е била работилницата, където са ги правили. Тези гарнета са на 500 години. Толкова са стари, но толкова са дебели. Отвън, така са гладки за маската. Да, просто непокътнати са един вид. Запазили, да. Има много неща. На каруците са ялката много, гарнетата са някакви. Това е нормално, хоби. Хубаво. Колекция. Това гледам доста голяма колекция от награди. А те са много рамче на някакси вече имам чувство, че помещението идва малко. Да. Защото не са много рамче. То само машината, то остана за взема половината музей. Ще се решим, Не се съмнявам се. Ние си сами много неща, но сега всичко е вътре. Наистина. Силно не изузвай уши. Става просто за някакъв човек, където трябва да отключава това, защото е тя. Естествено, че е мой чичо. Кой? А вие къде сте участвали тук при тия песни? Танцували ли сте или сте пяли? Не. Това е... Или в носия, така да може да каже различните... Хора, където са отбягали. Да, спите се. Ами сега той с външната има на момчето дойде ниско и тя долу падна и изтрива. Откъде му се днища?